Здравейте, мили момичета и момчета! Миналия път не успяхме да покажем всичко. Обещах, че ще снимам допълнително за всички памучни прежди и нещо, което съм пропуснала. Затова се включваме отново. Вижте за какво става въпрос. Вау! Изобилия всякакви. Гледайте цветове, наслаждавайте се. Започвам да ви ги разказвам, за да не губиме време. Така, миналият лайв завърши с тази прежда. Показахме зелено, бяло и черно. Всъщност тази прежда се оказа, че не е 100% памук. Аз съм се подвела. Проверихме я и е 72% памук и 22% лен. И това е нишка, която е текстурирана и фламе. Вижте, тя стои така кадравичка и има дебели участъци. Много интересно плетиво ще се получи с нея. Имаме всякакъв вид лурекси, които може да добавите към тая красота, ако искате да засияе или пък да остане в този си вид. Цветовете са грахово-зелено, черно, бяло и мента. Това са цветовете от този артикул. Казва се Рибот. Рибот, 78% памук, 22% лен. Цената е 2,50, както казахме още миналия път. Така, тук има някакъв памук, 100% памук с метраж. Тук е двоен метража. Това е правено за някоя колекция конкретна. Тук са две нишки с метраж, да кажем, е нещо около 1000 метра в 100 грама, 800-1000 метра. Тук са две нишки, значи са около 400-500 метра. Мисля, че е 500 метра, като го гледам така. 500 метра в 100 грама. Хубав мек, 100% памук на 2,50 за 100 грама. Да. Тук са посочени цифри и колекции, които са обозначени с цифри, което значи, че е било за частна колекция. Така. Нека да ви покажа и тук нещо, което пропуснахме. От тези флонгички, които миналия път показахме в зелено и в лилаво, почти свършиха. Имам и това малко количество цикламово, което пък идеално си подхожда с тази прекрасна прежда. Отново фламе. Тя е на Игея. Загабрия се казва. Това са 58% памук и 42% полиамид. Вижте колко интересна нишка. Отново фламе, но тук е много тъничко. Тук стават такива дебели участъци. Това със сигурност е прежда компаньон. Не може да бъде основа за плетиво. Може ако се плете примерно на машина това нещо. Иначе на ръка ще се измъчите с този тънък метраж. Така че това го сложете към ето да кажем към този рибот белия. И двете са фламе, обаче по различен начин, и тази може да бъде база. И ето сега можем да направим едно такова плетиво и да стане много интересно. Виждате ли как на места изчезва цикламовото, после се появява и става интересна комбинация. Значи разбираме се, че тази прежда Загабрия на Игея е компаньон. Нали, тя би могла и с тези флонгички, нали, отново панделчици, да бъде комбинирана. Само това е количеството. Имайте предвид, че ще обслужи само един човек. Тази каква беше за турбичките? Полиамид. Ето тази прежда е 100% полиамид и е много подходяща за изплитане на мрежички. Нали знаете, едно време бяха много модерни тези мрежички, да се ходи да се пазарува с тях. Също и
Полипропилен. Полипропилен, извинявайте. Полипропилен е това нещо. И мекичка прежда, но напълно изкуствена. Ще станат хубави турбички. Може и нещо да си оплетете като топ. Лека е, изключително лека и така нататък. Забравихме да ви покажем, че като черната пухкава травка, мечешка травка, имаме и бяла. Вижте, могат да се комбинират в едно плетиво, в различни плетива. Ето да се направи рае на пухчета. Днеска една клиентка ми показа такъв модел. Ето така. Виждате ли? Същата такова бяла такива косъмчета, травка. Тревичка ли е какво е? 100% найлон. На кофил е отново. Казва се КАТ. 330 метра в 100 грама е тази прежда. И още една сме забравили да покажем от тези пухкавите. Това е мигли, което им казваше Алекс, светло-синя. Ето вижте. Да, и тази мисля, че показахме с лурекс, което е бяла травка с лурекс. Да, мисля, че показахме. Тези пухкавите са по 3 евро в 100 грама. Тези са по... Тази също е 3 евро, тази е 2,50. Тук имаме и бежови флонгички. Те са малко по-различни. Ето, вижте ги как вървят. Тази също е идеална да се комбинира с какво ли не, да бъде ефект, да предаде на скучна прежда ефект и да се получи интересно. Ето, вижте как е. Ето, например, този памук. Да кажем, този памук, съчетан с ето тези тревички, и ето ще даде такъв интересен ефект на плетивото ви. Хем основата ще бъде памучна и няма да дразни. Те са мекички тия флонгички, не са неприятни, но в случай, че нали, все пак лятото, ако го плетете, за да няма запарващ ефект от изкуствената прежда, тогава слагате си основа, за основа една натурална прежда и всичко се увенчава с успех. При това приятен, разнообразен, фантастичен ефект, както обичаме да казваме. Така, сега тук има една много интересна прежда, която си мислих, че е 100% памук. Тя не е 100% памук, но е великолепна прежда, защото е на Индустрия Италиана Филати, отново академия. Казала съм ви, че това е много класна фабрика, работят за Dior, работят за Gucci и така нататък. Цветовете са изключително приятни. Гледайте, цикламово, неоново зелено, тюркоаз, ето, барби розово, ето чакайте да ви направя някакви комбинации. Барби розово. Ето. Да. Това е 80% памук и 20% полиамид е състава. Нарича се тандем преждата и е 600 метра в 100 грама. 2,50 е цената. Ето я и в млечно розово. Миналия път го показах. Цвят дъвка. Ето го изплетен с нашите великолепни розови паети. Нали? Това е много приятна, устойчива прежда. Още миналия път ви казах, че това е прежда, която заради това съдържание на полиамид, тя не мърда при пране. Няма разтягане, няма свиване, тя е просто статична, много хубава, подредена. Няма да имате никакъв проблем с плетивото си от тази прежда, включително ще може да го перете в пералня, нали, естествено на щадяща програма с правилния препарат. Ето и в лавандулово
имаме тази малка бобинка, мисля, че е само тя. Това червено е друго, това е 100% памук и е с метраж 38 на 2 по 5. 38 на 2 по 5. Сега ще го сметнем. 380, колко е тук са? Не, 380 това като го гледам. Тук са 5 нишки. Да, 5 нишки са. Значи метража тук, по мое впечатление, е около 800 метра в 100 грама. Не, 600. 600 метра в 100 грама са тук, като ги гледам. На мен, между другото, различна е тази прежда от Тандем. Това си е мерсилизиран памук 100%. Вижте колко хубаво наситено червено. Рядко се среща този цвят. Така, тук имаме една много хубава финна лентичка. Вижте това свежо зелено. Толкова свежо, като вътрешността на авокадо. Виждате ли? Или може някой да го оприличи на зелена ябълка, но според мен е повече авокадо вътрешността. Да, това е памучна лентичка, много красива. Само в този цвят имаме и пак ограничени количества. Тук пък едно шнурче в лавандула. Да, цената тук е 2,50. Тук също е 2,50. Това е памучно шнурче. Да, не мога да видя тук какъв е метража. Да кажем, метража е нещо към 200 метра в 100 грама. 200 метра. Само тази бобинка е, така че за любителите на памучна прежда тип шнурче, ако имате идея за някакъв проект, това ще стигне за един проект. Така че тук имаме на яфил един памук. Много добре осукан, но мек яфил е също много класна фабрика. Знаете, много изтънчена прежда създава. Това е 100% памук с метраж колко казахме, че е 50 на 8? А другата ли беше? Да, 100% памук, метраж 625 метра. Ето имаме в това лате и в това барби розово. Много красиво, много свежо. За вашите красиви момиченца, пък и за вас. Защо не? Съчетава се хубаво с всичко. Ето с бяло, с дънки. Великолепен цвят. Само по една бобинка имаме от тези. Мисля, че нямаше повече. Така, това казахме, че е Тандем. Да не пропускам. Сега тук има две много интересни прежди. Искам да ги видите отблизо. Значи, едната е памучна травка, която в основата си е с полиестер. Виждате ли, основата е зелена и шнурчето е полиестер, а пък ресничките, мигличките са светло-сини. И тук имаме подобно нещо, само че кабелче, което пак в основата си е зелено, а останалата част е сиво. Тези две прежди биха могли и да се комбинират заедно, защото си подхождат, имат един и същ ефект, но в същото време това идеално може да се комбинира с една такава мента и да даде разкошен ефект. Ето вижте, тогава ще стане преобладаващия състав, ще стане натурален и ще стане много приятно за носене. Виждате ли? Ето. Да. Тази травка, всичко е по 2,50 до тук, което съм казала. 2,50 за 100 грама. С изключение, нали, на тези пухкавите. И на тези флонгичките. Те са по-сложни за изпълнение прежди и обикновено са на по-висока цена. Така. Продължаваме. Миналия път не знам дали казах, че от тези реснички имаме и този красив корал. Мисля, че се повтарям, затова няма да се спирам на него. На хубава фабрика, Пикадили се казва преждата, 230 метра в 100 грама.
на Турчитура Ди Домасо. Много хубава фабрика, 100% памук лентичка и много приятен коралов цвят. Продължаваме нататък. Искам да ви покажа тук една жълта тревичка, обаче вижте колко интересна тревичка. Виждате ли? И сега ние нямахме време да го изплетем, но решихме, че тези две прежди се съчетават отлично и ще се получи много интересно плетиво. Аз знам колко обичате жълтия цвят. Вижте това нещо. Така. Гледайте, хем ще има един много дискретен блясък от тази вискоза. Вискоза ли беше? Да, вискоза с полиестер. Ето вижте, хем имаме блясъка от вискозата, от полиестера във вискозата, хем имаме пластичността на вискозата и от друга страна имаме тази рошева тревичка в това приятно жълто, което леко убива остротата на този, яркостта на този жълт цвят и може да се получи разкошен топ, да кажем, или някакво кардиганче. Аз мисля, че е страхотна комбинация. Вие избирате 2,50, а тази прежда е 2 евро за 100 грама. Така, толкова бюджетно и толкова ефектно. Ето тук същия вариант, само че с тези цветенца, които миналия път показахме, като герданче от незабравки е тази прежда, виждате ли? Значи съчетана с тази вискоза. Тази прежда е на кофил и се казва Сирмионе. Сирмионе 460 метра в 100 грама. И жълтата вискоза, и тази тюркоазената вискоза по същия начин 75% вискоза и 25% полиестер лурекс. Нали? Ето сега комбинацията между тези двете, как ще се получи. Отново същия ефект на блясък в основата, дискретен, и отгоре тези цветенца, които ще придадат много красив ефект на вашето плетиво. И тук, примерно за едни 10 евро, ще имате проект, който ще е на ниво бутик. Разбирате ли? Аз мисля, че си заслужава и би трябвало всеки от вас да пробва този шанс, защото тук ще покажете творчество за кратко време, бързо постижимо, ефектно, ефтино. Кой иска нещо повече от това? Преминавам нататък, за да не губиме време. Тук имаме една много интересна прежда, сол-пипер отново. Това е памучна нишка, овита с много финна нишка алпака. Вижте, разпушеничка. Много лека и финна. Това определено може да мине за лятно плетиво, защото е много финна преждата и не е толкова топла. Просто като хванеш бобината така, разбираш, нали, колко топла ще е. Холивуд се казва тази прежда и е на пинори филати, 600 метра в 100 грама. Т.е. в две нишки идеално се плете и ще изглежда много ефектно сама по себе си. На който му е скучна, винаги може да добави щипчица злато или сребро за повече разкош. Да не говорим, че имаме всякакви видове лурекси във всякакви форми. Ето сега още една прежда, която е много интересна и е самодостатъчна. Тази прежда казва се Happy Lux и е на Едуардо Миролио, 400 метра в 100 грама. Тук имаме 81% полиакрил, 13 вълна, 4 полиестер и 2 ПА. Да, основната част е изкуствена прежда, но тя е много интересна сама по себе си. Тя е по-бледа. Ето вижте, това е черно и бяло, докато това е сиво и бяло. Самата
прежда е тип, както обичаме да казваме, шишибрики, защото има тия възелчета по продължението си и в тия възелчета има и лурекс и е много интересна сама по себе си. Ето, обърнете внимание. Ето така ще се получи плетивото. Вижте колко хубаво. Само по себе си е красиво, но също може да бъде разкрасено с някаква по-ярка нишка. И това да придаде съвсем друг вид на преждата. Виждате ли, този цвят просто отива на всичко. Ето ви тук с това, ето ви с това. Просто слагате нещо различно. Имаме цикламов лурекс, може да се сложи. Просто един добър партньор на всяка прежда. Наистина добър партньор на всяка прежда. Тази прежда е много подобна на Lucky Star, извинявам се. Извинявам се. Lucky Star, само че има малко вълна в нея. Съвсем малко. Просто за плътност. Иначе е съвсем подобна. Много хубав цвят. Така. Минаваме нататък. Еко Теди, много всички обърнахте внимание миналия път на Еко Теди и то не остана от него. Тук има съвсем малко още Еко Теди в този антрацит. Не бяхме му обърнали внимание преди, но ето го Еко Теди, само тази бобинка е в цвят антрацит. Отново, в интерес на истината, знаете ли, че състава, които си поръчаха тази прежда, са късметли, защото състава е много добър. В нея има разпушено мерино, основата е памучна и съвсем малко полиамид има, което държи тази структура. Така че, ето това е Еко Теди в този цвят, една единствена бобинка, но все пак да си я знаете. Тук имаме една много интересна прежда. Еко Теди е 3 евро за 100 грама. Ето тук много интересна прежда, тип фламе. Да, тя е по-скоро малко по-топла прежда, но зависи как ще бъде изплетена и как ще бъде носена. Както виждате, сега сме в разгара на лятото, но днешния ден изисква пуловер и яке, така че едно елеченце без ръкави, така пуловерче без ръкави, с шпиц деколте в ето тази, в една гладка плетка, но на по-големи игли, ще даде изключителен ефект. Вижте тия удебеления, тези фламе ефекти. Това е много, много хубав цвят Санторини, както обичам да го наричам. Санторини е малко по-светъл от кралското синьо. Ето тук имаме едно кралско синьо. Шайн се казва тази прежда. Шайн. И тук имаме шайн в няколко цвята. Искам да видите. Пепи, добре ли е светлината тук или да мина по-назад? Добре. Ето шайн имаме в тюркоазено, като основата е бежова. Има едно блестящо мъхче, което е в тюркоазен цвят. Преждата е на кофил, нарича се Shine. Метражът е, нека да погледна тук, 750 метра в 100 грама. Може спокойно да я плетете в няколко нишки, в 2-3, нали, както предпочитате, ако искате да е по-финно. Преждата е изкуствена, както много от преждите на кофил, но е много класна прежда и много ефектни плетива се получават от нея. Самата прежда е много мека, изключително мека. Бих казала, че мохера е по-остър от тази прежда. Това пухче е толкова нежно и меко. Значи имаме в кралско синьо, имаме в този прекрасен тюркоаз, имаме в ето това. Не, тази не е Shine, тази е кофил Софио. Ето тази е също Shine, 750 метра за 100 грама. В ето това, вижте какъв хубав
А, керамиден цвят, меден по-скоро, да. Меден цвят, точно като медна тел. Има този цвят, медна тел. Да, тази също, тези прежди са на 3 евро за 100 грама. 3 евро за 100 грама. Кофил, отново повтарям, макар фабрика, която доста застъпва синтетичните влакна, тя е трудна за изработка, много ефектни прежди и заради това държат цена. Но в момента имате възможност на 3 евро. В никой случай, ако не сме в разпродажба, това не е цената на тази прежда. И тук имаме едно софио на кофил, което е по-малко лъскаво. Има мохер в него. Спомням си, че имаше малко мохер в тази прежда. Отново много приятна, много мека. Вижте колко хубав. Вече бакърен цвят, керамиден. Да. Така, тук искам да обърна внимание на две великолепни кабелчета. Имали сме от тази прежда и сме плели Шанел точно с ето такава прежда. Спомням си, че имахме същата и свърши много бързо. В нея мисля си, че всъщност това не е лурекс, а е като фолио. Значи при всички положения е по-присъствено, но не е, как се казва, не е поравно разпределено. На места блести повече, на места по-малко, като принт ефект, като фламе ефект, но предизвиквано от самия лурекс. Виждате ли? Много, вижте самата прежда, много е красива, в основата си е памучна, има полиестер и това ламе, нали, този лурекс. Да, ето тук още една такава прежда, но по-различна. Тук е по-дебеличко кабелчето. Ето, отново е в цвят пудра с сребристо фолио. Тук вече е осезаемо фолиото. Вижда се, че много финно, не боде. Преждата е много мека. Тя е отново... Всъщност тя, освен като ефект, би могла да бъде изплетена самостоятелно, защото метражът ти позволява. Ето сега ще ви кажа какъв е метража на тази прежда. Тази прежда е на тоскано. Дардженто се казва. Ардженто на италианския сребро. Значи дардженто, сигурно нещо сребърно означава. Така, ардженто. Тя е 250 метра в 100 грама. Тези две кабелчета са по 3 евро за 100 грама. Знаете, че по принцип цената е съвсем друга на тези ефектни прежди. Да, значи Дардженто имаме и тази, която не помня името, но я имаше в нашия Инстаграм. Можете да я проверите. Много красива. Така, останаха още тук непоказани прежди. Забравих да ви кажа, че от Тандем имаме също и черен цвят. 600 грама в 600 метра в 100 грама. Ето, Индустрия Италяна Филати, Тандем, 600 метра в 100 грама. 80% памук и 20 ПА. Ето тук пропускаме и едно. Трябваше да го сложим до другото шнурче. 100%. Не, това не отговаря според мен на състава. Но е много приятно шнурче. Ще проверим тая прежда, защото пише, че е 100% екстра файн мерино ул. Но се съмнявам. Мисля, че не е това състава. Меко шнурче. Не е това състава определено. Но ако ви харесва цвета, пишете ни, ще го провериме и ще ви кажем. Това за сега е в общи линии. Ще видим какво ще се продаде, какво ще остане и ще ви държим в течение, ако нещо интересно през това време изкочи, което не сме забелязали до сега. Тук също имаме много хубав памук, точно рибарско тире, което знаете, с което се плетяха каренца. Много хубаво усукано.
Да, това е, казва се Леколанд на Милифилие, 700 метра в 100 грама, 100% памук. Ето, вижте този приятен цвят, натурално бяло, млечно бяло. Да, това е цвета. Забравих и тук още едно кабелче, като тези сребристите, вижте, то е дебеличко кабелче, много стабилно. От това стават много интересни плетива. Това е също подходящо и за макрамета. Знаете, някои правят на една кука хубаво се плете и на две също стават много интересни неща. Значи тази прежда се казва Сила 180 метра в 100 грама, 52% памук, 45% полиестер и 3% други фибри. Да, много красиво кабелче. Много красиво. Пишете ни, снимайте каквото ви е интересно. На ваше разположение сме. Още едно кабелче щях да пропусна, същото като това, само че в златисто. Ето го, това обаче е на Ланифицио Дело Ливо. Ремикс се казва. 260 метра в 100 грама. Ето го в златисто. Това кабелче, бежово златисто. Много интересно отново. Ако случайно остане от тези прежда, ще заплетем да видим, да ви покажем. Но мисля, че много бързо се разотиват всичките артикули. Така че, дързайте, момичета! Това е от мен. Имате, да, тези две кабелчета са на 3 евро за 100 грама. На ваше разположение сме. Имайте търпение. Малко забавяме поръчките, защото изведнъж избухнахте и нямаме толкова ръчички, за да действаме, но се грижиме за вас. Заповядайте. На ваше разположение сме всички. Приятно пазаруване ви пожелаваме и не забравяйте да се подпишете за нашия канал в YouTube, да сложите своя лайк, ако ви е харесало съдържанието. Ако не ви е харесало, моля, пишете ни отдолу коментар какво ни ви е харесало и какво бихме могли да подобрим. Но бъдете участници в нашия, подкрепяйте ни в нашия канал. По този начин ще ни стимулирате ние винаги да постваме в него, да записваме нашите лайфове и да можете да ги гледате на спокойствие, когато пожелаете. Дайте ни това удоволствие и ние ще ви го отвърнем със същото. Много целувки от нас. Бъдете здрави! Чао!